Катерина Тасева, изпълнителен директор на една от най-големите агенции за недвижими имоти, е мой гост, и Тихомир Тошев от Кредит Център. Добро утро и на двамата. Добро утро. Добро утро. Сега, първо да ви попитам, може би най-важното нещо. Наистина, в края на миналата година говорихме, че ако някой иска да си купува апартамент, ноември-декември са месеците. Защото тогава цените са най-ниски. Така ли се случи? В течение на последната 2010 година бяхме свидетели на това, че пазарът на недвижими имоти динамично се развиваше. В началото на 2011 година динамиката продължава. Това за обикновения потребител означава, че има и предлагане, има и съответстващо търсене. Разликата обаче се състои в това какво се предлага и какво се търси. Например, за София най-търсени са двустайни и маломерни тристайни жилища, ново строителство. А най-предлагани са големи и хубави тристайни жилища в централна градска част и в някои от хубавите квартали. Но не ново строителство или напротив, точно ново строителство? Большинството от купувачите, когато определят своите желания, едно от първите им желания е да купят ново строителство, двустайно жилище в атрактивен район с добре изградена инфраструктура. Но всъщност поради ограниченото предлагане понякога на такива жилища в определени градове, се получава на практика, че купувачите купуват хубави тристайни жилища, които на практика са малко по-скъпи от новото строителство. Добре, нищо не ми казахте обаче за цените. Как се движат те сега? И наистина ли миналата година края беше възможно добър период, в който да купим жилище? И сега как се движат цените? Да, драстичният спад на цените остана далече в миналото. Края на 2010 година, началото на 2011 година са хубави за покупка, защото от една страна имаме предлагане на хубави жилища, на качествени имоти, в конкурентни райони. Има избор за купувачите. А от друга страна има съответно стабилизиране на цените, преди всичко на качествените имоти. Добре, кажете ми стабилизиране на цените, какво означава? Примерно средна цена на тези хубави тристайни апартаменти, за които разказвате. Българин търси двустайно, тристайно жилище в размер от 45 до 70 хиляди евро. Готов е да купи, ако той е качествен. Да, защото има различни квадратури, има различни райони, има различни типове жилища, намират се на различни локации. Цената се определя преди всичко от това, има ли търсене за дадения имот и какво е качеството на жилището. Днес това е възможно да се направи, ако купувачите много добре знаят своите критерии, какво искат, и когато намерят подобно жилище на пазара, те могат сравнително при добро търгуване да получат добра цена за имота, който представлява за тях интерес. Но всъщност имаме и большинство имоти, големи, тристайни, четиристайни, къщи, луксозни имоти, които изпитаха най-драстичен спад в цените през 2010 година. Колко процент? Например, луксозните жилища през последните 2 години спаднаха в цените с около 40-45% в различните градове в страната. Именно при тях ние в момента чувстваме определено задържане на цените, което означава, че отново, ако има интерес от купувачите, те ще бъдат купувани на сравнително ниски цени. Увеличение на цените не може да очакваме за най-търсените жилища, двустайни и тристайни жилища в големите градове, но може да очакваме от 5 до 10% увеличение или намаление на цената по време на преговорите. Но определено може да считаме и да прогнозираме, че през 2011 година могат минимално да паднат цените на панелните жилища и на тези, които не се намират в територии с добре изградена инфраструктура, или жилища, които има на пазара, но не са много качествени. Не са качествени. Добре, за да приключим този обзор, господин Тошев ще ни извини, че сега сме се концентрирали в разговор с госпожа Тасева, но е важно да ни кажете в София кои са най-търсените райони и кои обаче са най-евтините. В София, естествено, най-търсените райони са южните райони. Почти всеки купувач търси ново строителство в южните райони или в Широк център, в Лозенец. Все още представлява интерес за част от купувачите и квартал Изток. Всъщност най-много сделки през изминалата година се извършаха по линията на метрото. Там, където имаше ново строителство, абсолютно във всички квартали на столицата, защото те представляват първоначален интерес за купувачите. Но всъщност в Широк център на столицата се предлагат много хубави жилища, стари, тухлени, с големи истински квадратури, които... Спрете тук. Какво значи истински квадратури?
И кои са неистинските? Новото строителство и апартаментите и имотите, които се предлагат, включат в себе си много общи части, големи хубави тераси. Отличава се това строителство не само с определеното качество, но и с по-големите размери, които естествено се включват в цялата квадратура на даденото жилище. Старите жилища, които са строени през 60-те, 70-те, 80-те години, представляват по-засилен интерес от купувачите, веднага след като не намерят подходящото предложение на ново строителство, всъщност се намират навсякъде. И в кварталите, и в централна градска част. И това са хубави, качествени жилища, на част от които са подменени инсталациите. Част от тези жилища са много добре санирани от собствениците им. По-голямата част от тези жилища са с хубав луксозен вътрешен ремонт. Именно тези стари жилища с големи квадратури представляват интерес от страна на купувачите, които всъщност се оказва, че вместо ново строителство през 2010 година основно се ориентираха към старото. За млади семейства, които нямат големи възможности, сега ще стигнем и до кредитите. Какъв район, питам и за София, и за страната след това, но в София, какъв район бихте им препоръчали? Къде е ефтино и сравнително качествено? Голяма част от младите хора са привързани към работата. Те започват жизнения си път с професионална и семейна реализация. Нормално е в началото да живеят при родителите си, да живеят под наем. Питам и за тези, дето искат да се отделят и да си имат собствен дом, но нямат много пари. И най-вероятно ще теглят кредит и ще го изплащат. И е важно да апартаментът да е хубавичък, не луксозен, и да е ефтин. Къде всъщност да го намерите? 73% от купувачите през 2010 година това са хора, които са купили първи дом. Голяма част от тях това са млади семейства или хора, които тепърва се отделят от родителите си. 46% от тях са живели под наем. Което означава, че те взимат трудното решение в трудните години. Те взимат трудното решение да купят първи дом и обикновено купуват двустайни жилища до район, който е близко до родителите им или е близко до местоработата. Благодарение на това, през миналата година станаха множество двойни сделки, когато, примерно, родители продават по-голям апартамент, за да купят два по-малки, един за детето, един за себе си, естествено в съседство. Но 2010 година бяхме свидетели на много двойни сделки, когато ставаше и обратното. 23% от купувачите всъщност продаваха един имот, за да купят по-голям в по-хубав район, да се релокират на по-атрактивна локация, в близост до хубава инфраструктура, до училища, до детски градини, до добре уредена градска среда. В този смисъл младите семейства търсят и купуват навсякъде, но не искате да ми кажете кой е ефтиният район в София. Не искате да ми го кажете. Кой е? Естествено, предлагат се има различни предложения за цени на жилищата във всички квартали. Например, ако желаеш да наемеш, един от най-предпочитаните райони, това е Дружба. Ако желаеш да наемеш хубаво жилище в близост до метро, това са Младост и Люлин. Ако желаеш да купиш хубаво панелно жилище, естествено избираш от Люлин, от Надежда, от Дружба. Ако желаеш да купиш хубаво тухлено жилище, то търсиш атрактивни предложения не само в южните райони, но и в Овча купел, новата част, в Люлин. Има много нови жилища, които се построиха през последните години, но не и през последната година. И в квартал Витоша, естествено. Добре.